Artoaza.com е вашето място за стилни и иновативни облицовки. Предлагаме разнообразие от решения, които ще преобразят всяко пространство във вашия дом или офис. В нашата селекция ще откриете самозалепващи тапети, които се монтират лесно и придават завършен вид на стените. Винилови самозалепващи подови настилки, устойчиви и стилни, подходящи дори за натоварени зони. Много големи панели за стени, с които обединяват дизайн и практичност в едно. ПВЦ ламперии за стена и таван, идеални за бързо и лесно обновяване на помещенията, дори в зони с висока влажност. Всички наши облицовки са подбрани с мисъл за качество и удобство, от издръжливите материали до лесния монтаж. И най-доброто, доставяме всичко от 1 до 2 работни дни. За тези, които искат да разгледат мострите на живо и да получат експертна консултация, нашият шоурум ви очаква. Намираме се в град Пловдив, улица Пазарджишко шосе, 6 км, след изхода от Пловдив, на кръговото колело зад бензиностанция InSoil. Заповядайте на artoaza.com.